Здравейте, приятели! Аз съм Ивелина и в следващото видео ще ви покажа какво е подматрачна рамка, видовете спрямо типа матрак, част от функциите им, както и няколко трикчета за използването им. Настанете се удобно и гледайте внимателно. За разлика от еднолицевият матрак, който е с твърда основа от едната страна, двойнолицевият работи едновременно и от двете страни. Подматрачна рамка Росмари стандарт. Ламели, които федерират надолу и нагоре, освобождавайки матрака да работи и от двете страни, предназначени за пружинни матраци. Подматрачна рамка система Flex. Освен надолу и нагоре, ламелите могат да се завъртят и по оста си, давайки възможност на еластичните матраци да бъдат точково натоварени, копирайки точно тяхното движение, предназначени за матраци от пяна, латекс, пружини тип Pocket. Подматрачна рамка Black Charm. Ламели с осево движение и обувки от високоеластичен материал, които държат матрака на дистанция 3 см от твърдата основа на подматрачната рамка. Функции и предимства. Опция R. Система от двойни ламели с възможност за индивидуално регулиране на твърдостта в областта на кръста. Ако имате проблем с кръста, можем да направим зоната или отделен ламел по-твърди и по този начин да го повдигнем, за да се чувствате и спите по-добре. Опция G плюс K. Система от подвижни части в зоната на главата и краката. Чрез 11-степенен механизъм можем да повдигнем желаната зона от тялото си, за да отпочинем или да се насладим на удобна позиция при четене на книга, гледане на телевизия или пък да отпочинат краката след дълъг и уморителен ден. Заради 11-степенното си позициониране, механизмът може да се настройва много финно. Това позволява на хората с киселинен рефлукс да позиционират подматрачната рамка, така че да решат този си проблем. Подматрачна рамка с моторно задвижване. Всички тези движения, описани по-горе, се извършват от мотор с дистанционно управление, без да ставате от леглото. Може също така да изправи човек до седнало положение, което е много удобно за обслужване на болни хора. Повдигане на подматрачната рамка с амортисьорен механизъм. Позволява използването на подматрачното пространство. Поставяне на багаж под леглото и по-лесно почистване. Повдигане на подматрачната рамка с амортисьорен механизъм тип Lux 2 в 1. Освен, че повдига рамката на 45 градуса, може да позиционира матрака в хоризонтално положение на около 60-70 см от пода, в зависимост от леглото, и да го отдели от таблата на леглото, така че домакинята да може лесно и удобно да смени чаршафа, след което да върне матрака обратно в леглото. Това беше от мен, приятели. До нови срещи!